Слънчев лъч надникна пред прозореца и покали Мечо по муцунката. Той отвори очички, усмихна се и се протегна. Но нещо сякаш беше различно. Въздуха беше по-свеж, птиците пееха по-силно, от клоните не падаха златисти листа, нито пък имаше сняг, а капеше вода. Кап, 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 капчиците дъжд се стичаха по клоните. Мечо стана, изми зъбките си и излезе навън. Още с боси крачета стъпи върху зелената прясна тревичка. Ах, че хубаво! Гората не беше златна, както през есента, не беше и тиха, както през зимата. Тя се събуждаше. По земята се показваха малки зелени стръкчета, а пъпките по дърветата се разтваряха бавно. Всичко изглеждаше ново. Мечо стъпи в една лъква. Пляс! Той се засмя. Дъждът беше оставил малки огледала по пътеката. Докато разглеждаше тревичките, забеляза нещо червено с черни точки. Какво ли е това? Калинка! Тя бавно се катереше по едно листенце, сякаш проверяваше дали света е готов за пролетта. Калинките щяха да им помогнат да научат числата от 1 до 10. Мечо се наведе внимателно. Добре дошла, Пролет! Прошепна той. Тогава зад храста се чу тихо шумолене. 2 ушички се показаха, после малко розово носле. А после... ето кой бил! Едно срамежливо зайче. Аз съм Зайко. Каза той тихо. Току-що се преместих тук. Мечо се усмихна. Спомни се как и той някога беше стоял несигурно пред нещо ново. Искаш ли да ти покажа нашата гора? Попита той. Зайко кимна. Докато вървяха между тревичките, проблесна нещо шарено. Яйца! Жълти, оранжеви, червени, лилави, сини, зелени. Скрили се бяха като малки пролетни съкровища. Двамата започнаха да ги събират внимателно и ги подреждаха в сензорния капак. Смехът им се смеси с песента на птиците. Малко по-нататък приятелите вече ги чакаха. Лисицата, Ешко, Катеричката и Мишлето бяха приготвили сензорните маси. Имаше вода, имаше семенца за засаждане, имаше цветя за подреждане, имаше калинки за броене. Зайко се очуди. Мечо го погледна и каза тихо. Пролетта е време за ново начало. Всичко расте, дори смелостта. Ела да те запозная с моите приятели и сензорната игра. Зайко протегна лапичка, потопи я в меката почва, после във водичката и се усмихна. Слънцето се показа иззад облаците. Над гората се извиваше лека дъга. Мечо научи нещо важно. Пролетта не носи само цветя. Тя носи нови приятели, нови игри и нови възможности. А гората го беше научила, че всяко семенце има нужда от време, дъжд и малко смелост, за да разцъфне.